тимове и на Балкан Ботевград и на Академик Пловдив. Отново изключително имат да наваксват 14 точки дефицит в общи линии до момента. По записа нападението на Академик Йоанис Кикрилис ще надиграва сам. Какво е изпълнение на Кикрилис? Литна във въздуха своя. Изключително рязък е Мишо Калинов. И сега какво е изпълнение на Йоанис Кикрилис, който също се за Кикрилис. Безгрешен капитанът на Академик Пловдив. 3 точки предвидими действия на пловдивчани. Цялата защитна линия на Ботевград е ориентирана към Кикрилис. И се Калинов. Грешка. Михов краде. Дали това не е много важен момент? Йоанис Кикрилис бележи